вече 100% обработени протоколи. Току-що ни предадаха материалите, въз основа на които Общинска избирателна комисия трябва да се произнесе. За общински съветници 32,77%, за местна коалиция ГЕРБ, СДС, местна коалиция ДБГ, ДБГ, НДСВ, СДГ 28,13%, коалиция БСП за България 14,08%, местна коалиция на ФСБ 5,21%, Воля с 2,39%, Възраждане с 2,34%, Движение за права и свободи 3,61%, Демократична България обединение 2,34%, ВМРО с 5%, Партия Атака 2,21%. Има и 3 партии и коалиции, 4, които са с под 1%. 100% обработени протоколи. Предполагам, че всички се вълнуват с кандидатите с най-висок резултат. Това са Йордан Йорданов с 41,22% и Надежда Петкова с 29,46%. За господин Йордан Апостолов са гласували 5,3%, за господин Георги Петков от БСП за България 11,81%. За госпожа Нежлян Диганева ДПС 3,11%, Ивелин Стоянов Иванов 1,12%, Николай Бекяров 2,22%, Детелина Симеонова 3,30% и за Вяра Николова Мамчева 0,61%.